Ще играем напред на Майнкрафт. На Майнкрафт. Ела да гледаш клипа. Не. Който ще снимаме. Аз не давцу. Майнкрафт е мерал 100. Здравейте. Здравейте ви, близкучета. Седите в с бомби. Сега ще играм на Майнкрафт. Както винаги. Това ми е първото оцеляване. Здравейте, аз съм Зака Коста. Тихо бе. Аз съм много добър приятел на Ето Емо. Той е много добре спра. Но при едно условие. Арой, ти идиот ли се? Ако прежуе, майка ти да е мръсна. Как ти помага, Иван? Гери говори Ще ти еба майката, ма. Ще ти еба майката, ако трябва. Няма как да ме видите, защото не може. Защото Защото аз не се показвам, защото така такива мерак. За кефи. Ти си жена, схващаш. Да, спай. Хола, тя е жена и се прави на знака, а Емо не може да играе в Майнкрафт. Аз съм Емо и сега играят в клас. Те са на 8 години. Не, аз съм на 10. 10. Тя е на 8 години. А той Не, тя е на 9. говори. Тя е на 9. Добре, вие сте на 9 години и се правите на много добри. Но само да ви При кажа. условие, че сте някакви пикновци, не може да играете в Майнкрафт. Ти си бакучката. И ще еба майката. Деца, спокойно, те не знаят какво говорят. Аз съм Иличка, не се притеснявайте. Аз съм Како, викайте ми Како Еми. Добре. Бай Мангало и вигате. Викайте. Калема е тъпа. Не ви викайте бай Мангал. Добре, викайте и Бай Гошо. Не ви викайте и бай Гошо. Добре, викайте Викайте Лайното. и... Лайното. Викайте и Ема. Ема. Аз съм Кака Еми. Добре, баба. Викайте и каке бебе. Не е забавно. Тук-що сега снимам клип и моля ви не говорете. Само да ви кажа, че аз съм в училище и всички деца Те не са може да играят в много Майнкрафт, не ги слушайте. неприлично. Не го слушай. Така, добре, значи това след малко ще бъде края на клипа, но при едно условие. Ако пазите тишина. Ти сериозно пак ли ще го правиш? Тихо бе, Дими, снимам клип. Но само да ви кажа, ако не снимам клип, значи съм бил тъпчо и съм забравил да го кача и да пусна да снимам. Ама аз този път не забравих да го пусна, защото първия ми клип го забравих. Само да ви кажа, V-Box, вие сте най-добрите. Къде си? Да. Косен. Тихо малко. Само да ви кажа, всички тук, моля ви, пазете тишина, защото снимам клип. И той снима. Но един мой приятел също снима клип, ние сме на отделна игра, но аз играя в изпитателен, който съм го завършил преди години съм го завършил. И вече спирам клипа с